Обратно на работа, но винаги с добро настроение с Телестар. Открийте всичко необходимо за едно по-добро начало на сезона. Новият модел – подобрена професионална масажираща система с въздушна компресия за ефективен масаж и стречинг с цели 70 лева отстъпка. До изчерпване на количествата или до края на месеца. Побързайте! Често сте уморени и изтощени от поредния напрегнат работен ден? Мускулите ви са сковани, напрегнати и болезнени? Тук за вас е иновативната масажна система SkyDreams. Най-добрият начин да се откъснете от натовареното ежедневие и да си подарите облегчаваща терапия, когато пожелаете. Само с едно натискане на бутон системата Белена нежно разтяга горната част на тялото ви или ви осигурява успокояващ масаж на раменете, гърба, кръста и ханша. И най-хубавото, без никакво усилие от ваша страна. Не вие се движите, а Белена Air Stretch движи вас. Дълбока релаксация и оздравителна терапия за цялото ви тяло. Знаете колко скъпи са масажите. От сега нататък професионалистът, който разтяга и масажира, ви очаква у дома. Белена Air Stretch. Разганете Белена Air Stretch, настанете се комфортно и изберете любимата си програма от удобното дистанционно управление. Ободряващ масаж. Тонизираща програма, която съживява мускулите и ставите в горната част на тялото, за да се почувствате веднага заредени с енергия. Усукващ масаж. Професионална програма за стречинг. Тялото ви се завърта нежно в ключови проблемни зони, за да освободи дълбокото напрежение в ханша, раменете и долната част на гърба. Дълбок разтягащ масаж. Интензивна програма за разтягане. Мускулите и съединителната тъкан в горната част на тялото се разтягат в дълбочина. Ако прекарвате дълги часове седнали, тази програма ще ви донесе невероятно усещане за лекота и ще освободи напрежението. Отпускащ масаж. Програма за приятен и плавен масаж, при който тялото ви се движи нежно от самата постелка. Накрая ще се почувствате по-облегчени, по-гъвкави и истински освежени. Белена Air Stretch е истински подарък за вашето тяло, когато имате нужда от отпускане, разтягане, ефективен масаж или дълбока релаксация. С годините ставах все по-трудно подвижна. На всичкото отгоре започваха болките в гърба. Появяваха се, когато се навеждах да взема нещо от пода или дори когато оправях леглото. Сега просто лягам върху моята Белена Air Stretch и се оставям на нежното разтягане и масаж. Чувствам се толкова по-добре. Върша ежедневните си задължения с лекота и удоволствие. С Белена Air Stretch си подарявате луксозна грижа за здравето, която спокойно може да се нарече уникална на световно ниво. Външната част на Белена Air Stretch е изработена от висококачествена лесна за поддръжка кожа и дишеща мрежеста материя. Разполага с регулируема възглавница за глава и отлично подплатена опора за краката. Белена Air Stretch е със специален пълнеж от 3D мрежеста пяна, за да ви осигури несравним комфорт. Тайната е в уникалната пневматична технология за въздушен поток. В конструкцията на Белена е вградена електрическа помпа, 5 реда въздушни клапани и 10 мощни въздушни камери. Именно чрез постоянното им надуване и изпускане се осъществяват масажиращото и разтягащо действие, напомнящо реално усещане от ръце на масажист. Така всеки път получавате перфектно съгласувана програма за стречинг или масаж в уюта на своя дом. Още едно предимство. Терапевтичната масажна система SkyDreams има и вградена функция за затопляне, която можете да включвате и изключвате. Тя допълнително отпуска мускулите и носи успокояващ ефект за гърба ви. Кой не е изпадал в такава ситуация? Едно погрешно движение и внезапна болка. Белена Air Stretch ще ви помогне в такива моменти. Преди половин година си травмирах гърба с едно погрешно движение. От тогава всяко разтягане ми причинява болка. Близка приятелка ми сподели за масажната постелка Белена Air Stretch. С голямо желание пробвах всички програми и за кратко време почувствах огромно облегчение. Едно от най-добрите решения, които съм взимала. Доверих се на Белена Air Stretch и се убедих колко е ефективна. Белена Air Stretch е подходяща за жени и мъже на всяка възраст и с всякакво телосложение. Издържа тегло до 160 кг. Освен това, Белена Air Stretch не заема почти никакво място в дома ви. Навивате и я затваряте с цип. Лека и компактна. А благодарение на дръжката ще я транспортирате и съхранявате удобно. Много хора идват при мен с хванати, втвърдени мускули и сковани стави. Това често се дължи на дълги часове седене или прекомерни физически натоварвания, като например усърдна работа в градината. В такива случаи интензивното разтягане и масажите са изключително ефективни.
С Белена Air Stretch ще получите отпускащ, терапевтичен и ефективен масаж автоматично. С натискане на един бутон, Белена нежно разтяга горната част на тялото ви или ви дава успокояващ масаж на раменете, гърба, кръста и ханша. И най-хубавото, без никакво усилие от ваша страна. Не вие се движите, а Белена Air Stretch движи вас. Позванете сега и поръчайте вашата Белена Air Stretch за пълноценен масаж с разтягане по всяко време в комфорта на дома. А усещането е като след професионален масаж. Сега можете да си подарите терапевтичната масажна система SkyDreams. Лека и компактна, навива се и благодарение на вградената дръжка за носене се прибира или транспортира лесно. Белена Air Stretch – личният ви терапевт у дома. Но това не е всичко! Обещахме, че септември пристига с много изненади. Представяме ви новия, подобрен модел масажираща система, следващо поколение. Същият ефект на дълбоко отпускане, сякаш сте били при професионален масажист. Сега с адаптивна възглавница за стречинг и ефективен масаж на шията и врата. Вградената възглавница с въздушна компресия се надува автоматично и разтяга всеки прешлен. Въздушните камери работят последователно, раздуват се и се отпускат, за да ви дарят с усещане за професионален масаж и пълна релаксация. Така облегчават напрежението и болките в ключовите точки – врата, лопатките и гърба. Новата масажираща система разполага с вградена функция за нагряване, 4 режима на масаж и 3 нива на интензивност, които ви обгръщат с въздушен комфорт. Не я изпускайте! Новият модел – подобрена професионална масажираща система с въздушна компресия за ефективен масаж и стречинг с цели 70 лева отстъпка. До изчерпване на количествата или до края на месеца. Побързайте! Само през септември купете подобрената масажна система против болки и скованост само за 329 лева вместо 399 лева. Сигурна доставка до вашия дом от Телестар. Можете да я вземете и на изплащане само за 37 лева на месец. А нашите клубни клиенти я получават с още по-голямо намаление и безплатна доставка до дома си. Има 3 начина да я поръчаш. Позвани сега на 02 906 6204. Поръчай я бързо и лесно на telestar.bg или я купи от магазините ни в София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Стара Загора и Плевен.